Look at that one. Hicko! There's the Look at that. Ако има и малки, гледай. Не, това са някакви други неща. Това са ибис. Look. Червен ибис. Okay. Cool. А другото е червен ибис. Oh, where's the other one? Гледай как стои на един крак. Къде? Ето го това срещу тебе, Буба. Oh, do this. Не, онова е там, се вижда по-ясно. That one. Right there. That one. I like. Баба Валя каза, че само в Where's the Америка other живее. leg? Така е. There's the other leg. Обаче са на... Oh, get out of here. Той аз са го променили. И по-големи Лег. са направили. There's a Кое leg. според мен е добре? Cool. Това That малко one. нещо. Obviously, that one. Okay. Oh, ew, ew. Guado. Грозно Bye, guys.